Здравейте, приятели! Добре дошли в канала Щипка любов. Днес ще ви покажа как да приготвите вкусна и бърза леща яхния в мултикукър. Рецептата е много лесна, ароматна и се получава страхотно. Нека първо да видим какви продукти ще са ни необходими. Леща, един морков, глава кромит лук, един сред прас, няколко сухи чушки. Ако нямате сухи чушки, може да сложите и пресни, 10 скилитки чесън, смелени домати или доматно пюре, олио, чубрица, червен пипер, черен пипер, сол и брашно, с което ще сгъстим нашата леща. Започваме рецептата, като си подготвяме зеленчуците. Нарязвам си моркова на дребни купчета. Ако го предпочитате или ви е по-лесно, можете спокойно да го настържите на едро ренде. Аз лично предпочитам моркова да го усещам в яхниите, които правя. Ще си нарежа всички зеленчуци предварително, за да ми е по-лесно и за да не губя излишно време. След моркова си нарязвам кромидия лук, като го наситнявам максимално наситно. Ето по този начин. След кромидия лук ще си подготвя и празия лук. Него също ще го наситня. Ще го разрежа по дължина, първо на 2 или на 4 и след това ще го нарежа на ситни парчета. Всеки има методи и придобити навици на готвене. Аз лично винаги предпочитам да си направя заготовка на необходимите продукти. По този начин готвенето ми е по-организирано, по-бързо и губя по-малко време. Заради това си подготвям всички зеленчуци предварително. След като сме си нарязали зеленчуците, си включваме мултикукъра на програма за пържване или сотиране. Наливаме мазнината в него и изсипваме нарязаните зеленчуци. Ще ги овкусим съвсем леко със сол, ще разбъркаме и ще ги оставим да се запържат, задушат за 3-4 до 5 минути или докато омекнат и пуснат своите аромати. След като зеленчуците се задушат и омекнат, си добавяме лещата. Лещата задължително трябва да е предварително измита. Добавяме лещата и сега е момента да я овкусим. Аз слагам около една супена лъжица червен пипер, една супена лъжица чубрица и леко разбърквам, за да се запържи съвсем леко червения пипер и самата леща поеме вкуса и ароматите на зеленчуците и подправките. Ако ви обичате и предпочитате друга подправка за лещата, съвсем спокойно можете да я сложите. Не пържете прекалено дълго червения пипер, за да не прегори. Заради това след около една минутка доливаме и доматите в консерва и малко черен пипер. Приятели, ако ви харесват моите видеа, подкрепете ме, като се абонирате за канала Щипка любов. Харесайте видеото, споделете го с приятели. Това ще ми помогне страшно много на мен и на моят канал. И ще ви бъда много благодарен. След като сме разбъркали лещата с всички подправки и доматите, доливаме и водата. Аз долях 2 литра, 2 литра и половина вода. Разбъркваме леко и е време да включим мултикукъра на програма готвене под налягане. Сега е момента да добавите и сухите чушки. Ако доматите са ви твърде кисели или използвате доматено пюре, задължително сложете и една малка чайна лъжичка захар. Тя ще убие киселинността на доматите. Включваме си мултикукъра на програма готвене под налягане
и го оставяме да свари нашата леща за около 20 минути. След тези 20 минути изпускаме парата на мултикукъра. След като излезе тя, отваряме и разбъркваме лещата. Вече е сварена и сега е момента да добавим и чесъна. Чесъна го добавям на този етап, защото го обичам да го усещам в лещата, да не бъде прекалено разварен и прекалено мек или скашкан. Разбъркваме леко и е време да загъстим леко нашата леща, като размиваме 2 супени лъжици брашно в студена вода и аз добавям още половина лъжичка червен пипер. Разбъркваме хубаво, за да няма бучки, и добавяме към нашата леща с непрекъснато бъркане. Оставяме да поври за още 5-6 до 10 минути, за да се свари брашното и лещата придобие гъст плътен вид. Тази рецепта съвсем спокойно можете да си я приготвите и в обикновена тенджера. Просто ще стане с една идея по-бавно. Ето и нашата вкусна леща яхния в мултикукър. Ароматна, гъста и много апетитна. Надявам се рецептата да ви е харесала. Ако видеото ви е било полезно, харесайте го и се абонирайте за канала за още вкусни домашни рецепти. Благодаря ви, че гледахте, приятели. В края на видеото ще оставя пълния списък с продукти и техните количества. Също така ще го намерите и в описанието на видеото. Благодаря ви, че бяхме заедно и до нови срещи!